За изборите, които всеки от нас прави в живота, и кръстопътя, на който неизменно заставаме понякога. А за това разказва постановката "Великият инквизитор" на режисьора Борис Радев. Премиерата е на 30 октомври в театър "Сълза и смях". Не мога, Ваше Високо Преосвещенство. Това са камъни, не мога да ям камъни. Постановката "Великият инквизитор" е не само предизвикателство, но и мечта на целият екип. Не само заради факта, че всичко трябва да се пресъздаде с голяма точност, но и заради посланията, които носи. Това са били камъни. Действието в нашето представление се развива през 16 век, по време на най-страшните времена на Светата инквизиция, тогава когато на ден са се горели стотици еретици на кладите. Народът страдал и се молил толкова горещо на Бога, че самият Исус Христос слязал сред тях на площада и извършил чудо. Деяние, заради което бил арестуван и хвърлен в тъмница от същия този велик инквизитор. Освен лично предизвикателство за режисьора, тя е голяма летва и за актьорския състав. Не мога, Ваше Високо Преосвещенство, защото хлябът неместен и хлябът земен са немислими да бъдат заедно на една човешка трапеза. Доста режисьори отказаха да го правят, защото смятаха, че това е невъзможно да бъде направено. Защото темите са една след друга, всяка една е все по-голяма. За свобода, за хляб, за вяра към Господа. Премиерата на "Инквизиторът" е на 30 октомври в театър "Сълза и смях".